Аз съм си моя герой, качулач, както си моя реда. Аз не привличам внимание. Не това целта на героя. Обаче пък той е войн. Той се раздразва от непознати качулачи хора. Нали така? Той не ме намира за много приятен. Какво се случва? Аз сещам тежко помодиша. Не, това е защото е тихо. Нали така? Аз го чувам. Нещо те притеснява? Какво съм? Защото усещам, че си вървам. Вървам ли си? По някакъв начин да съм го демонстрирал? Усещам. И трябва ли да се доказвам пред теб? Нека познаеш, ще се загубя живота иначе. Всичките и такива наемници сте ми пределно ясни. Нямам намерение да се предам. Нямам намерение да те оставя да ме вкараш. Всички се бият. Като Mortal Kombat са. Надявам се, самия факт, че не ти прерязах гърлото, значи достатъчно за теб. Нямам намерение да довършвам. Какво мислиш сега? Добър воин ли съм? Задоволих ли описването? Да. Ти самия не си лош, между другото. Имаш ли някой наемател в момента? Не. А какво ще кажеш за някаква по-перманентна позиция, на някаква по-стойностна работа? Не. Предлагам ти нещо като, как да го кажем, като едно ново семейство. Такива сираци като те по тази земя не ги харесвам. Без някой главнокомандващ. Какво ще кажа да се съединиш към план от бойни документи? Съгласието беше само първото изпитание. Предстоят още много. Последвай ме, за да ги видиш. И така нататък, и така нататък. По принцип не би трябвало да си дам гърба така, обаче исках